Сега влизаме да говорим с хората от телефонната банка. Нашите млади приятели са записали от миналата седмица над 700 въпроса, на които сега общинските съветници от Съюз БГ ще отговаряме. Като гледам онези неща, които всъщност най-притесняваха нашите експерти, че може би ще се сблъскат по някакъв начин с статуквото, се възприемат най-добре. Например, ремонтите по София и сметоизвозването да става в ненатоварените часове, сутрин рано или вечер късно. Мисля, че и зареждането на магазините спокойно може да мине в този часови пояс. Разбира се, трафика и всичките неща страшно ги вълнуват. Второто нещо, което много ги възпалява в положителна степен, е това хората не да се съобразяват с работното време на кметската администрация, а обратно. Администрацията на Московска да направя такива работни часове, в които на всички наши ни е по-удобно да се извадим всяко едно разрешително. Това са, представете си, че това е от смъртен акт до разрешително за да си пристроите някаква част от къщата или от апартамента си остъклително около. Много са въпросите и аз трябва да призная, че бях малко скептичен в началото, че ще се получи толкова заточен диалог. Искам да ви кажа, всеки ден по 2 часа отделяме въпреки всичката си натоварена програма да разговаряме с тия хора, които всъщност случайно сме набрали по телефона. Получава се добре, но се получава не заради тая работа. Номер 41, Ила Дончева, Митко Чакарски и Трепи Стоянов. Въпросите, които са ни зададени миналата и тази седмица, са много. Говорихме на около 1000-1100 миналата седмица и доста се озорихме, мога да се представя, че тази седмица няма да е по-късно. Интересно е, че голяма част от въпросите, които ни притесняваха като тематика в началото на кампанията, всъщност срещнаха най-голямо одобрение в гражданите на Столична община, поне тези, с които се занимавахме миналата седмица. На първо място, това са проблемите на паркирането и трафика в онази част, която засяга сметоизвозването и ремонтите на столичните улици да стават в извън пиковите часове, т.е. сутрин рано и вечер късно. Смятахме, че може би първоначално това ще изблъска по някакъв начин и с частните предприемачи и с някои от фирмите, които извършват тези ремонти. Напротив, столичани подкрепят програмата на Съюз БГ, удобството да е за тях, а не за общинската администрация, което пряко ме препраща и към втория основен въпрос, който те настояват да защитаваме, да лобираме за него като бъдеща група на Съюз БГ с бюлетина номер 41 Столичния общински съвет. Това е работното време на администрацията да е съобразено с удобството на софийските граждани, а не ние да догонваме администрацията и да се съобразяваме, когато те имат обедна почивка и пушат цигари или пият кафе с малко мляко. Днес продължаваме нататък и направо да продължаваме с обаждането.